Продължава търсенето на работници за сезонна работа на морето. За свободните позиции могат да кандидатстват и врачани. Немалка част от нашите съграждани избират именно този начин за осигуряване на средства, макар че работата е само през лятото. Имаме много работни места, които са обявени от нашите морски курорти, особено по Южното Черноморие. Имаме оферти от Китен, от Обзор, Несебър, изобщо всички морски курорти. Търсят се всякакъв вид работници, дори и общ персонал, който да се грижи за поддръжка на районите, за работа в кухня, за готвачи, камериери. Бих казала, че има интерес, може би. Всеки ден получаваме от хора, регистрирани при нас, трудови договори, изпратени по електронен път с гаранция за това, че са започнали работа на морето. Знаете, че заетостта е сезонна. Безработните се решават и напускат Враца, макар и за няколко месеца, за да си осигурят някакви доходи. Тези, които се решават да отидат, са хора дори на възраст над 50 години. Работят като камериери в хотелите, така че не са много, но все-таки имаме такива, които в момента са заминали на така сезонна заетост по морето. Има ли работодатели с високи изисквания дори за позиции на морето? Да, зависимост от позицията. Примерно един администратор в хотел, задължително условие владеенето поне на два езика. Така че тук нещата, нали, са малко по-различни. За тия общите професии, които са от рода на поддръжка на басейни, поддръжка на сгради, камериери, няма толкова високи изисквания, но все едно на това да си здрав е едно от основните неща, които се изисква, защото все пак работата е доста така, бих казала, и тежка, и напрегната, свързана с много движение. Изискванията за работа в кухненски блокове на морето са малко по-високи в сравнение с останалите свободни позиции. Необходими са съответните документи за работа с храна, както и завършено образование и опит. Заплатите в тези сфери на дейност са по-високи, констатират от дирекция Бюро по труда Враца. Което получаваме като, виждайки самите трудови договори и заплатите, които поне по тези трудови договори са гарантирани, са в рамките на 1000, 1200, 1500 лева работа в кухни като помощни готвачи, готвачи и в самите оферти. Също така са заложени доста така привлекателни заплати, имайки предвид това, което е в нашия регион и което се плаща в нашите заведения за хранене. Желаещите да започнат работа на морето могат да научат повече информация за свободните места на място в Бюрото по труда във Враца.